Здравейте, днес ще си играем Minecraft Daisy. Добре. Крок избираме сега така. Така. Добре. Ето го и първото ми зомби, ето го първото зомби, кой ще убие спрадва. Да. Имам пистолет, обаче за сега ти игра с брадва. Опа, ще чакайте малко само. Трябва да намираме честове тук. Да намерих нещо, което свети. Това ще е лава, сигурен съм, да. Да бъл в еданка. Ще малко само. А така. Бягаме по-бързо. Само, че не мога да се трошат неща. Не да измут. Но не мога да намеря честове. За сега съм намирал тези всички работи. Ги взех от честове, обаче малко по-бавно да ходим да ги на цветица. Той там мисля, че виждам някой чест. Не. Е, няма чест там. Рай да бягаме. О, ето го чест. Пълен, пълен. А, този съм го изпразнил. Няма съм го намирал преди. Нищо. Така, ще се... Преди малко... Не преди малко, обърках се. Тази вчера намерих едно село само, че и си оставих там работи. Имаше железни брони, ама... Убиха ме. Заразиха ме и ме убиха. Така... Оп. О, там виждам две зомбита. Сега ще трябва да прокусим. Чакайте малко, че нещо ми се бъгна майка. Аха. Добре. Там горе в дясно ви излиза името, колко кръв имате и колко зомбите има около вас. И сега при мен има две зомбита. Трябва да ги оттрепя. Мри бе. Мри бе. Мрите бе. Така. Мряха и двете. Така. Окей. Две зомбите да го трека пост. Ето е. Три удара умират с брадва. Хач. Така, хач е така, да кажи. Чути малко съм спиелка. Поне бягам малко по-бързо. Така само в пустиня ли съм, бе? Много е гадно. Имам пистолет, ето го и него, Макаров. Само че тук помпа няма. Никакви пустили изобщо няма. Ела тук, бе. Всъщност на зомбитата само скиновите са им променени, че звукове, всичко еднакво. Само че този ме удари. И там има чест. Сега да видим какво има в него. Между другото тук има и нож и... И бухалка. И арбалет.
Обаче и тук са бързи зомбитата. Доста бързи. А там е едно. Окей. Лодка бе. Лодка бе. Заразен съм. Чакай малко. Като издете на такова и спира заразяването. Или ти карат трова, не знам. Това тук ми крича. А, не. Бълка се. Защото има и такива крепости. Аз кога вчера влязох вода, вчера пак влязох в една така, не можах да изляза и си направих на свят. Бум, бам, там виждаме един скаскет. Опа, опа. Заразен съм, пак трябва да взема такова. За остре. Мри бе. А така, първен път така ме убиха. Това вчера. Така ме убиха. Почнаха да ме преследват много. Удря ги с ръка, защото пистолетът ми свърши, пък нямах други работи, удрях ги с ръка, обаче те не умират много, много трябва да ги удрят и там както сме видяли много чест. Трябва да има нож или нещо друго. Бухалка, например. Не служа, защото брадата вече свършва и имаме обаче поне такива за хранене. Може и да правя други клипове на Майнкрафт. Тоест в сервъри. Ще цъкам с приятели, може би. Абе, тук няма ли да се измъкнем от тази пустиня, бе? Няма да разни. Викалям като някакъв. По такива места има такова често, бе. Пък играем на трудно. Така, ето го. Опиш, чакайте малко само. Че мишката ми спря. А, не спря. Бърка се просто спря за малко. Дайте да видим кой има в този чест. Добре, един помните, така, там имаше и друг чест. Това е харесва на пустините. Оп, хоп, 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 хоп. Трябва да ги малко чим за ми. Така. Така, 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 така. Почти напълних им. Не почти, ама почвам да пълня инвентара си. Трябва да намирам скоро някъде дете да събирам работа, иначе може и бавно да се ходи. Ещи. О, още един чест. Чакай малко само. Мери бе. Как гръмнахме от тоя. Той чест явно сме го изпразнили. Дай да ходим сега с пистолета. Липто много е готино, вижте как е. Как е гледа. Как го носи. Много готино, много. Хайде бе.